Само любов ще се случва. Някъде там, сред полята от утрини и с горите от ванилии, подреждах книгите и измивах прахта. Приготвях гозбите и пълнех менците. Изпирах тревогите и бродирах по чистите ризи. Поливах градините, берях билките, отскубвах плевелите. Разхождах кучетата, галех котките, играех с зайците. Накрая се умълчавах и преповторих. Приготовленията свършват. Тази земя те посреща завинаги.